19.00, което означава, че сме в епизод 19 от сезон 3 на Gplay TV. Ако няма Рима, няма да има ударима. Затова аз съм Александър Ананиев, Зинка. Тук до мен, разбира се, е Валерия Василева, по-позната ви като... Ню! Какво? Ню! Така, здравейте, дами и господа, аз съм, извинявам се малко за моя глас, който звучи още по-зле от обикновено. Ако не беше казвано, нямаше да обърнем внимание. Тъй като съм, да, малко съм болна и затова минаваше минут сенца, преди това също минаваше и съм малко фантом. Гледай сега, гледай, какво правя? Знаеш. Я, дай, бързо, праз, бързо. Кайло Рен, бате. Кафе на ветри. Ние обаче, както винаги, както всяка една седмица, започваме с новините от седмицата, което означава само едно, че ви предстоят около минимум 10 минути, в които ще си говорим за най-интересното от света на видеоигрите и не само през изминалата една седмица. Затова директно стартираме с супер газарската новина, а именно, че Steam Sale ще има през февруари за тези от вас, които не разбират какво означава думата Sale. Опа, вече Steam. Знаете за какво става въпрос, знаете за какво става въпрос и когато всички игри са турбо намалени в Steam платформата. Сейла ще бъде по случай китайската нова година. Макар, че миналата година нямаше такава разпродажба, сега Steam Database ни разкри, че такава ще има между 15 и 19 февруари. Учудвате се защо? Значи, пълно не подозирате колко голям всъщност е маркета в Китай. Дали това е информация? Сигурни сме на 100%, че... Не знаем, но вече толкова сме свикнали да получаваме доста по-рана информация за Steam Sale-овете, че сме склонни да вярваме. За съжаление обаче всички новини са в женски род, но аз съм абсолютен професионалист и ги казвам в мъжки. Благодаря ви. Ние сме склонни да вярваме. Това е множествено число, уважителна форма. Аз съм склонна. Пишеш тук. Ето. Опа, не, аз нямам. Така, минаваме на следващата новина. Чакай. Като в Star Wars. Не сте чули нищо. Знаеш, че тогава аз не знам какво точно искаш да направиш. Да, знам. То и аз не знам. Това е по-интересният факт и той не знае. Но минаваме към втората новина, а тя е, че може би очакваме нов Dragon Age. Ко? Благодарение на Алексис Кенеди, който разкри, че е написал съдържание за следващата игра на Dragon Age, знаем, че разработването на такава започна малко преди май месец на 2017 година. Ако съдим по работата по по-старите части, има голям шанс новата игра да се появи в края на 2019. Изпълнителният продуцент Майк Дара пусна твит с благодарности към Лейдлоу. Много съм развълнуван да ви покажа какво ще е следващия Dragon Age. Информацията от източници на BioWare предполага, че играта ще бъде лайв, което води до опасения от страна на феновете на поредицата, че играта може да се превърне в същото Destiny, а именно мултиплеер игра. Генералният менеджер на BioWare, Кейси Хъдсън, адресира тези страхове, подчертавайки, че живите елементи ще бъдат съсредоточени върху продължаването на историята след приключване на основната история от миналите игри. Това е наистина една страхотна новина, уважаеми зрители и вие, драги фенове на поредицата. Dragon Age. Ако въобще има такива K1, 2, 3, защото продължаваме напред със следващата новина, а тя е... че обявиха официално датата на Бога на войната или ексклюзивното заглавие за PlayStation, разбира се, God of War. Та, Sony най-накрая обявиха датата на излизане на God of War. Това само може да ни радва, защото тя е 20 април. И да, това не е 20 априлска шега. Отделно пуснаха и нов трейлър, в който разкриват повече за историята, някои от механиките, героите и прочие. Ще можем да управляваме сина на Кратос, Атриус, като, т.е. на Кратос, Атриус, като той ще е полезен с превеждане на руни, двойни атаки с баща му и стреляне с лък, общо взето ще бъде соло Котарак. Хубаво е, че геймплея ще е между 25 и 30 часа дълъг, което е повече от страхотно. Това е двойно на превъртяната, т.е. на превъртането на предните части, което означава само едно, че ще се насладим на още прекрасни моменти с, разбира се, ексклюзивното заглавие за PlayStation, а именно новият God of War.
Тук трябва да добавим една интересна рандъм номина, че не знам дали знаете, обаче всъщност Кратос, неговата физиономия е взета всъщност от българин. Да. Така ли? Да, това е много интересна новина. В момента ще излъжа за името му. Но всъщност не е толкова известен, но просто е рандъм готин факт за българин. Да, това е рандъм готин факт. То е ясно, че ние сме близко до спартанците, да, но са. Значи виж сега, Александър Велики според мен е бил българин. Бум! Македонци и гърци тук, що намразиха с 5% повече моята личност. Факта, че не спори за тяхното наименование, тъй че... Да, всъщност. Всъщност. Но, минаваме и нататък към новините и минаваме с следващата новина, която е, че ще може да плащаме бит с PayPal. От 25 януари Twitch дадоха възможност на своите потребители да купуват битс чрез PayPal системата. Малко след TwitchCon те започнаха да въвеждат нови функции, които улесняват всички да показват своята любов към своите любими стримъри с битове и събове. Ще може да купувате битове чрез PayPal в САЩ, Европа и останалите региони. И ако имате желание, може в момента да ни пратите някои бита. Да. Да, както знае, обаче аз искам да не бъдем толкова обнадеждени, защото наистина тази битсмания завладя българските стримове и, на съжаление, не всичко беше с хепи енд, но аз съм сигурен, че ще преборим и това като едни истински българи, защото продължаваме напред със страхотна новина, че Adidas, всички в Бургас да слушат, Adidas обявиха Dragon Ball Z колекцията си. Представяш си? Всички славяни вече са в екстаз от тази новина. Всички 8 обувки от колекцията на Adidas Dragon Ball Z са разкрити. Те ще започнат да се пускат през август и ще са вдъхновени от героите и злодеите от франчайза на Dragon Ball. Колекцията започва през август с Son Goku и Frieza или Фриза от Фриза Сага. Представяне на Adidas ZX 500RM и Young One. Септември ще се включат Сунган и Сел от Cell of the Android Saga с новите Adidas D-Rupt и разбира се Profere или Profier. Не знам как се произнася. Продължава през ноември с Vegeta и разбира се Majin Buu от Majin Buu Saga. Представлявана от Ultratech и Kamada. Колекцията завършва през декември месец с Shenlong и Super Shenlong и предстоящите EQT Mid ADV. Цялата селекция от обувки подчертава модерните модели обувки Adidas, които ще дебютират през 2018. И тук е момента да ви съобщя. Тук съм скорен да кажа, че аз съм фен на абсолютно друга марка, но пък Nike също така навлизат в гейминга. Не знам дали успяхте да разберете, но пускат PlayStation специални да, обувки. Които светят. Да, които светят, actually. Да. Но мога да ти кажа едно нещо, тъй като има малко повече, може би, познание към пазара за сникъри, че няма абсолютно никакъв шанс да се здобиеш такава бройка. Да, и абсолютно. Ако искате всъщност да се здобиете, повярвайте, търсете в интернет, когато се пуснат продажбите, те са ограничени и изчезват като топъл хляб и след това да, се появяват за милиони левове. Имаше една песен на граф Аз съм вече друг. Така че да. Наре, добре, добре. Така. Продължаваме напред със следващата новина. Че... Джон Кена може да участва в филм на Дюк Ник. Кой? Какво каза? Джон Сина. Сина. Джон Сина. Така. И какво Джон Сина? Може да участва в филм за Дюк. Да, той е прекрасен персонаж за тази роля, actually. Възлюбеният боец и процъфтяващ актьор Джон Сина може да играе ролята на титулярната роля на филмовата адаптация на Дюк Нюман. Нюкъм! Значи, много има една история. Да, така. Според доклад на Hollywood Reporter, Hollywood. Paramount взе правата за франчайза Дюк Нюкъм с Platinum Dunes, продуцентската къща на Майкъл Бей. Insert random explosion here или gasp да. Affair. Надяваме се това да не последва неговата незаинтересованост към останалите франчайзи, но... Така, Platinum Dunes отговарят с
по-нискобюджетните хорори като The Purge и Oja, както и за ремейките на A Nightmare on Elm Street, Friday the 13th и The Texas Chainsaw Massacre. Дали ще се получи як филм или не, става времето да покажа. Метал 2020. Естествено, че се получи як филм, защото той е толкова абсурден, че е чак комичен. Джон Сина, of course. Да, това е моето мнение, съжалявам, че го изказах на глас. Но ще изкажа и личното си мнение на глас със следващата новина, а именно, че Cloud9 от Америка станаха шампиони в CSGO Major, който се проведе в Бостън. Съединените американски щати в най-интензивният финал в Counter-Strike Global Offensive. Финала в карта номер 3 от Best of 3. Cloud9 успяха да надвият своя противник FaZe Clan, именитият си противник от FaZe Clan, които бяха считани за най-добрия отбор в света. Както един виден български Counter-Strike анализатор каза, отбора победи индивидуалността. Страстта и желанието победиха просто желанието. Затова, наистина, всички фенове на Cloud9, честито от мен, много се радвам за първи път, от много отдавна, американски отбор ликува и дигна трофея в Counter-Strike Global Offensive Major и то пред собствена публика. Тук мога абсолютно смело да кажа, че и публиката беше на изключително ниво. Страхотно изживяване беше този мейджор в неговия финал, смея да твърдя. Задължително трябва да гледате, не дейте да подценявате победата вие. Вие, които мислите като мен и не харесвате американския CS, но определено този път блеснаха. Победиха абсолютно всички претенденти в пътя си към трофея. Само ще кажа, че на финал биха FaZe, на полуфинал биха SK. На четвърт финал победиха, вече забравих кого, но беше супер тегъв. Но забравих вече. Наистина толкова се хайпнах. Трябва да гледате финала, тези невероятни три карти. Толкова интензивен финал. Мислех си, че няма какво да победи този финал, който е в главата ми между NiP и Fnatic. После това нещо се случи с Astralis срещу Virtus Pro. След което това нещо си викам, това няма кое да го бие. И ето, че се появи Cloud9 срещу, разбира се, FaZe в един невероятен двобой. Това не беше просто надстрелване, това беше тежко аутсмартване в дадени рундове, наистина е красиво и изпълнено с емоция. Зрелище, което задължително трябва да гледате в тези невероятни три карти. Но ние продължаваме с следващата новина и един прекрасен производител и издател на игри, които толкова много... На първо място искам да кажа, че имам едно наблюдение върху твоята новина. Така? Не вярвайте на това, какво той ви каже, че няма да се бъде подобрено. И топнато. Да, абсолютно. Абсолютно. Просто не го вярвайте. Помежду другото, бях за Vegas, когато не бях за Vegas Squadron, но исках да съм за тях, те биеха матч след матч. После бях за тях, те отпаднаха. После си викам, за Quantum Bell Door Fire или там точно как им беше QBF. И те тък му стигнаха и почнаха да падат. Викам, добре, сега ще съм за SK и те няма да паднат, защото са най-добрият отбор в света в момента. И те паднаха от Cloud9. Йей, и аз съм също такъв, добре, че ми залагат скинове, защото щях да съм на минус милиард, сигурно. Но това няма никакво значение. Даже на финала бях почти сигурен, че FaZe ще бият. Значи, ако той залага на нещо, заложете на противното, това винаги е решение. Но, както казахме, минаваме към следващата новина, която е, че EA потвърдиха забавянето на Anthem. Вече официално, Anthem ще излезе 2019 година. Въпреки, че в YouTube канала на играта все още пише, че ще излезе есента на 2018. EA официално обявиха, че всъщност шутъра ще се забави чак към 2019 година. И това дори не е забавене, а всичко е всъщност въпрос на график. Как е въпрос на график, не знам, но... От друга страна пък няма да бъдем пропуснати и ще очакваме Battlefield през октомври, тази година. Кога двете предпочитате? Obviously Anthem. Изглежда интересно. Да, но продължава края на FPS да бъде само един Counter-Strike Global Offensive с 1 200 000 нагоре зрители в Twitch. Бум. Дроп да майка. Трябва обаче да обявим, че има всъщност още една новина, която няма да кажем в
новините, а кое? Малко по-късно в предаването, това е, че ще обявиме събитието. Точно така, точно така, уважаеми зрители. Уважаеми зрители, днес, тази вечер, ще стане ясно къде ще е следващото събитие на Gplay TV. Ще стане ясно къде ще е следващия празник на гейминга. Къде ще бъде този фестивал на видеоигрите? Къде ще бъде този фамозен... Какво е по-голям от фестивал? Тур! Тур? Какво ще е... Къде ще е този тур на новите технологии? На водните охлаждания, SLI картите, виртуалната. Къде ще може да докоснете зинк? И котсто. Да. И стаки. Къде и моля евентуално да видите прас. Да, и това ще стане ясно, уважаеми зрители. Но останете с нас, защото... Тук се зачервявам още помежду другото. Не се нервирайте. Бъдете спокойни и се връщаме след броени секунди.